Здравейте! В днешното видео ще се опитам да дам една кратка информация за месец септември, как ще протече. Започваме с религиозните и национални празници. 1 септември е църковната нова година или наречена още Индикта. Какво означава това? Например, в Римската империя с императорски указ Едикт на всеки 15 години се е правила преоценка на имуществото, за да се определи дължимия данък. Но с времето се е наложило като форма на летоброение. Изчисленията по индиктата в Римската империя са се използвали до 1806 година. Докато в Византия така нареченото летоброение индикта започва от 1 септември. Тъй като Българската православна църква е свързана с Гръцката православна църква, то както и в Гърците, така и в България православната църква започва църковната нова година от 1 септември. На 6 септември това е денят на съединението на България, или на 18 септември по нов стил 1885 година източна Румелия се отделя от Османската империя, обединявайки се с княжество България, противно на решението на великите сили, определено на Берлинският конгрес. Всичко се е осъществило след множество бунтове в източна Румелия. 14 септември – въздвижение на Светия кръст Господен или така наречения Кръстов ден. Тогава се извършва поклонение на кръста Господен. В този ден Елена, майката на император Константин Велики, отива до Палестина, за да търси кръста Господен. В пещерата тя над гроба на Исус вижда 3 кръста. Чрез докостване тя открива кой е истинският кръст и изпраща частица на своя син Константин. Самия кръст се намира в храма Възкресение Христово в Иерусалим. 22 септември – Ден на независимостта на България и по нов стил е 5 октомври 1908 година, което се осъществява в Велико Търново, и по този начин България отхвърля своята финансова и политическа независимост от Османската империя. По това време княз Фердинанд I слиза от военен параход Хан Крум край Русия. Близо до 2 могили Малинов написва манифеста за независимост и тържествено в църквата Свети 40 мъченици в Велико Търново е обявена независимостта на България, а княз Фердинанд е обявен за цар на българите. Също така на 22 септември е така нареченото есенно равноденствие, което ще бъде около 14 часа и 40 минути. Това е момент, в който Слънцето, ето го, Слънцето преминава в зодиакален знак Везни. Момент, в който настъпва също така и есента, и в този момент денят и нощта са равни. Това е момент, в който започва Слънцето бавно да преминава в южното полукълбо, където за по-дълъг период от време ще започне да огрява, докато в северното полукълбо е обратно. И така, започваме с астрологичната част.
И това е на 1 септември. Това е момент, в който Плутон прави един секстил с Нептун. Но и двете планети са силни. Плутон е в екзалтация в Водолей, докато Нептун е дневен управител в Риби, но и двете планети са ретроградни, което означава, че и двете са трансцендентални бавни планети. Тук ще говорим едно желание, воля за обединяване в критични моменти, да си помогне, човек да се жертва за друг, но всичко това е в група, в колектив. Тук не се говори за някакви индивидуални лица и постъпките ще бъдат неясни и ще се извършат по неопределен начин. В същото време Меркурий прави един секстил с Хирон. Променливост, неустойчивост в собствените възгледи и трудно ще си възприемат чуждите идеи пред собствените. На 3 септември имаме новолуние в 10-я градус на Дева, на Слънцето и Луната. Това е сравнително особено положение, защото и Слънцето и Луната са слаби в Дева. Сдържаност, доста сериозни хора, невъзможност за изява и представяне на програми и идеи. При това новолуние бихме могли да кажем, че ще бъдат засегнати първата декада на Лъв, Рак, а също така на Близнаци и Дева. В същото време Марс прави квадратура с Нептун. Невъзможност за концентрация, дисциплина и аналитично мислене. На 4 септември имаме интересна ситуация, при която Марс прави квадратура с Нептун, т.е. с Луната, а Луната тригон с Уран. Ще продължи този блокаж от предния ден, воля за действие, обединение, но ще видим невъзможност за изява, аналитично мислене, концентрация и представяне на програми и идеи. Това е колективен аспект, може би това ще се отнася за колективите. На 6 септември Луната прави опозиция с Хирон, а Меркурий квадрат с Уран. Нестабилност в дипломатичните разговори, тромовост, голяма доза нервност, невъзможност да се изяви човек. На 13 септември имаме квадратура между Венера и Луната, а също така между Слънцето и Юпитер. Какво се характеризира? Трудности, напрегнатост в взаимоотношенията, породени от усещането за дискомфорт между партньорите. Трудно се понасят неуспехите от страха от страна на партньора, тъй като не може да се изкаже, да се изрази. Той се е насочил към най-дребните неща като слабост. На 18 септември имаме пълнолуние, при което Слънцето е на 25 градус в Дева, с Луната на 25 градус в Риби, а в същото време Меркурий от Дева прави опозиция на Сатурн. И какво бихме могли да кажем? Ако новолунието беше само в Дева, то сега пълнолунието е в Дева и Риби. Трудност, неяснота, педантичност, отразяване на слабите места на партньора. Трудно се комуникира, пречки, трудности, затруднения. Ще бъдат засегнати трета декада на Лъв, Рак, а също така на Риби, Стрелец, Близнаци и Дева.
На 19 Лилит прави една квадратура с Юпитер, а Слънцето прави тригон с Уран. Човек ще бъде бавен и трудно ще отреагира, все ще търси слабите места, нерешителност, апатия към околната среда, затваряне, отдалечаване от реалността. Необходимост от промяна в начина на мислене, логично, дисциплинирано, принудителни служебни пътувания, които ще бъдат съпроводени с затруднения, пречки, контакти ще бъдат ограничени. На 22 септември Слънцето, когато есенното равноденствие преминава в Везни, човек няма да може да действа самостоятелно, няма да бъде възвеличаван, ще му липсва дипломатичност, ще се изпари тази театралност и това ще бъде особено силно изразено, които са с Лъв и Слънце. В периода от 23 до 26 септември Венера ще направи квадратура с Плутон и човек ще бъде силно раним, със силна емоционалност, която трябва да бъде контролирана и потушена. Също така Меркурий ще направи един тригон с Уран, проблеми с нервната система и прекалена превъзбуда. Също така по-късно Меркурий ще направи и опозиция с Нептун, висока чувствителност, фантазия, трудно се концентрира човек и събира мислите си и организация. Също така ще направи и един тригон с Плутон. Липса на решителност, силна воля за действие, избирателност, но трудно е да си стои сам. И така, на 29 септември Марс е в Рак, който прави един хубав тригон с Сатурн, но какво бихме могли да кажем? И Марс, и Сатурн са слаби, докато Ракът е един тромав, затварящ се в себе си, то Марс е пълен с идеи и действие. Той ще има слаба воля за действие и в един момент Марс ще бъде нерешителен и отпор. Какво бихме могли да кажем за секстила между Юпитер и Херон? Също така и Юпитер не е силен в Близнаци, търси се едно разширение, развитие и действие като лидер, но без конкретни задачи, планове и стратегия. Т.е. невъзможност да се утвърди като лидер. И така, на 30 септември виждаме една опозиция между Сатурн в Риби и Луната в Дева, които правят съответно тригон и секстил с Марс в Рак. Казахме, че Марс е слаб в Рак, но също така Луната е слаба в Дева и Сатурн е слаб в Рак. Липса на чувствителност, силно изразена сдържаност и необходимост от дисциплина. Невъзможност за действие, за развитие, за утвърждаване, човек да бъде лидер. Тоест в този момент всичко това е невъзможно. Заключението за месец септември: един изключително труден месец, неустойчивост, несигурност, невъзможност за изява, трудни взаимоотношения, както в колектива, така и в партньорските взаимоотношения. Изчакайте по-добър момент. Благодаря много и предполагам, че съм била полезна с моята информация. Благодаря много още веднъж.